Творческата работилница се организира от музея за втора поредна година. Преди това децата имат възможност да се потопят в богатия растителен и животински свят в планината, представен в музейната изложба «Горски приказки», разказват Родопите. С моите приятелки искаме да разгледаме много интересно тук и направо много е хубаво. Вие познавате ли някои от тези животни и растения? Това там е мъжка сърна. Ето там. А онова майче е женска котка. Имаме мечка. Интересно ли беше вътре в шишарката? Много интересно. Тук е много хубаво и образователно. Така по подобаващ начин в музея отбелязват Деня на Земята. Тази наша идея е във връзка с това да запознаем аудиторията, с това какво представлява Деня на Земята, защо той се празнува, от кога се празнува и да направим, да претворим някои от елементите, по-специално от природата в Родопите. Вдъхновени от видяното, децата рисуваха и правиха пана с природни материали, а творбите си после подредиха в малка изложба.